Добре дошли в YouTube канала на Намерогуру. Моето име е Иванка Димитрова и тук в Намерогуру включваме тайните на живота ви чрез невероятната сила на нумерологията. Ние сме специализирани в чалтен намерологи, DC намерологи, лошогрид, мобил намерологи, нам намерологи и дори анализ на ръкопис и сигнатюр. В Намерогуру предоставяме експертни насоки, които да ви помогнат да вземате информирани решения, които могат да преобразят вашия личен и професионален живот. Независимо дали избирате идеалното име, разбирате по-дълбокото значение на рождените си числа или изследвате скритите черти на ръкописа си, ние сме тук, за да ви помогнем. Нашите персонализирани анализи комбинират древна мъдрост с съвременни прозрения, разкривайки вашия истински потенциал и предлагайки практически съвети, съобразени с вас. Какво чакате? Натиснете бутона Subscribe и не забравяйте да натиснете иконата на Bell Icon за подробни видеоклипове, съвети и прозрения за това как нумерологията може да преобрази живота ви. Със съдържание на повече от 40 езика, ние носим нумерологията на всеки, независимо от къде сте или какъв език говорите. Присъединете се към общността на Намерогуру днес и открийте как вашите числа могат да отключат свят на възможности.